Демократите за силна България ще останем верни на споразумението и на предварителните избори. Тоест принципа, който отстоявахме в предходната седмица по отношение на местните избори в София, ще бъде същия и тази седмица. В тази връзка бавно, в случай, че желаете самия текст от Адриана Шегозените, ще прочита какво пише в споразумението за предварителните избори, подписано от Демократите за силна България, от Съюза на демократичните сили, от Обединени земеделци, от БСП и от радикал-демократите само преди няколко месеца. Страните се договориха да се явят с една кандидат-президентска двойка на предстоящите избори за президент и вице-президент. За официалните избори, подчертавам, това е специална точка, за президент на страната, партиите подкрепили споразумението да се регистрират като коалиция пред ЦИК. Още един път. За официалните избори за президент на страната, партиите подкрепили споразумението да се регистрират като коалиция пред ЦИК. И в тази връзка следващата точка. Ще приемем Синя коалиция плюс, само ако ОДС подкрепи Прошко Прошков и оттегли Стефан Софиянски. Тоест, Синята коалиция, както е по споразумение, трябва да бъде регистрирана в ЦИК от СДС и ДСБ. Нейното разширение с партии извън споразумението за предварителни избори е възможно, ако тези партии са подкрепили и другият кандидат, излъчен през предварителни избори, и това е софийския ни кандидат за кмет на Синята коалиция, която регистрирахме преди 2 дена. Ако на следващото място ОДС играе срещу Прошко в София, не само, че се нарушава споразумението и искането за регистрация става практически невъзможно, но за Демократи за силна България всякакво разширение на Синята коалиция за в бъдеще, за следващите парламентарни избори, ще бъде невъзможно. След като се играе срещу. И накрая една техническа подробност, която господин Кънев каза, но аз ще му иззема, пък той ще отговаря на въпросите заедно с мене. Ние сме регистрирани като Синя коалиция, СДС, ДСБ в София и Варна. А ако е същата регистрация в ЦИК за президентските избори, това означава, че ще имаме единен номер на бюлетините, както за националните избори за президент, така и за изборите в двата големи града на България, София и Варна. Което в една сложна система на множество бюлетини хич не е за подценяване. ДСБ ще си остане верно на подкрепата за Румен Христов, това бъдете абсолютно сигурни. Днес приключиха голяма част от преговорите за обединение на десницата. Пред мен са папките с безпрецедентно обединение на десните партии в България, като до момента тук са подписите на 9 политически сили, които плюс СДС, плюс ДСБ, плюс очакваната подкрепа от ВМРО Ние, Новото време. Този комплект от 13 партии за първи път повече от 10 години има единна кандидатура за десен президент на България. С голямо удоволствие и с задоволство ви съобщавам, че истинският договор между цялата разцепена, раздалечена, обидена един на друг десница ще бъде подписан на 23-ти с единната дясна бюлетина с кандидатурата на Румен Христов за президент на България. По съвсем естествен път кампанията за президент е доминирана или по-скоро е водеща от СДС, както и кампанията за кмет на София. По-скоро колегите от ДСБ са ангажирани, като работиме заедно и си оказваме нужната подкрепа. Мисля, че в София в толкова пълен спектър няма да може да бъде постигната тази подкрепа, но съм убеден, че в София кандидатурата ще отиде на балотаж и ще има десен кандидат. Там стратегически кампанията се води от колегите от ДСБ.
Кандидатурата на кого? На Прошко Прошков. Вижте, десните имат една кандидатура в София, Прошко Прошков. А кандидатурата на Софиянски? Кандидатурата на Софиянски, аз говоря от наше име, от името на Синята коалиция и подкрепата, която търсиме ние. Естествено, господин Софиянски има претенцията да е в десния политически спектър, но неговата кандидатура е издигната от ОДС и те носят отговорност за неговата кампания. Ние сме категорично зад кандидатурата на Прошко Прошков и ще положим всички усилия той да е следващия кмет на София.